Великотърновският фотограф Генчо Петков е открил отклонение при меча на паметника Сеневци в Велико Търново. На какво се дължи това мистично отклонение и как го е забелязал? Сега ще ни каже самия той. Казваме добро утро, Генчо Петков. Добро утро. Добро утро и на вас. Господин Петков, да ни кажете как така установихте, че има такова отклонение на меча при на паметника Сеневци? Значи това е в четвъртък, снимах по съвсем друг проект, който е до паметника. Трябваха на обекти, които са на преден план, на заден план. Това е едно място, което аз обичам да ходя да снимам. Там е един много красив град и се заслужава да бъде сниман по всяко време на деня. И след това, когато се прибрах и сглобих панорамите, те се снимат по малко сложна технология, всяка посока по-отделно, няколко кадъра, за да се получи така добра разработка. При сглобяването на всичките снимки в една цялостна панорама, там всъщност излезе едно отклонение, визуално то се виждаше на екрана, едно отклонение на вертикалността на меча. Пуснах я снимката в Фейсбук, за да може да изкоментираме с колеги. И някои от колегите коментираха, че може да бъде грешка при самото снимане, може да бъде неточност, или при самото сглобяване. И тогава всъщност съседки часа съм снимал от почти същото място. Съм снимал преди години. Поговорих се малко в архива си и намерих снимка от 2015 година, която е снимана с, да кажем, около 15-20 см разлика в мястото. Когато наложих двете снимки една върху друга, се оказа, че двете снимки по отношение на колоната, която е носещата и меча, не съвпадат напълно. В горната част меча има отклонение спрямо снимката от 2015 година. Самата колона отдолу, това е старата снимка от 2015 година, самата това е новата от няколко дни. Двете колони се съвпадат напълно, а горната част, меча, се отклонява наляво, както се вижда на самата снимка. Това са малки пиксели. Наистина първото съмнение е как са направени тези снимки, да не би нещо при самото заснемане, със същия обектив ли снимахте, да не би нещо да се изкривяват обектива, нещата? Да, обектива, панорамната глава, с която снимам, са едни и същи. Аз снимам за Google Street View и това е по стандарти на Google. Да, нека да кажем, вие всъщност снимате за Google Street View. Да. И това е технологията, която е препоръчена от друга по отношение на панорамната глава, с която се снима, по отношение на нивелирането, по отношение на софтуера, с който се сглобяват. Единствената разлика е, че тогава снимах с апарат, който е с по-малко пиксели, а сега снимам с същия модел, но е с малко повече пиксели, което въобще и не е голяма разлика. Тя вече може да се изравни от изчисляването в софтуера. На какво според вас може да се дължи това отклонение? Аз го мислих кое може да бъде, т.е. дали това е процес или е някакво случайно отклонение, което просто при самото снимане се е получило. Имам някои съмнения, че е възможно в основата на самия меч колоната съвпада напълно. Т.е. там не съвпада не буквално пиксел за пиксел, докато при меча отклонението е във върха, което е възможно от някакви, да кажем, метеорологични зимни условия, с навлизане на лед в тази връзка, която е между колоната и меча, оттам да се получи някакво изкривяване, т.е. самия лед да се опитва да избута в някаква посока, защото има неравномерно нагряване на колоната. Зимата, примерно, едната част, която е южно, югозападната част се нагрява от слънцето, т.е. там под меча би трябвало да се разтопи и да стане на вода леда, а всъщност навлизането на лед от другата страна, т.е. не на лета на вода, която замръзва, би могла по някакъв начин да натиска и да се опитва да изнесе. Колоната е ниска, тя е 7 метри и половина. Меча е около 40 и няколко метра. Т.е. този меч
Тук в тази проекция се вижда много скъсен. Той на практика е около 5 пъти по-висок, нали, в реалността. И оттам има някаква вероятност да има някакви метеорологични такива влияния, които биха го изкривили. Значи, ако има стари измервания да се сравни състоянието на меча преди и сега, може да се види дали това е процес или това е случайно. Примерно, още при самия монтаж е монтиран леко накриво. Ако е монтиран накриво, не е проблем, защото тежестта си е балансирана на всичко. Сигнализирахте ли обаче към управата, към общината, някой да провери наистина, да направи замервания? Да, сигнализирал съм двама общински съветници и самия общински съвет. Оттам нататък вече ръцете, инициативата е в техните ръце, те би трябвало да направят ни професионални измервания по отношение на тази стабилност. Става дума, нали, че те трябва да си намерят комисия, която да експертен съвет или хора, които са компетентни в тази област, защото трябва да кажа, че моята компетенция се изчерпва Градската област, докато тяхната компетенция би трябвало да направи анализ на състоянието на паметника, вече като строителство, като стабилност и тези компоненти. Много благодарим за това включване. Фотографа Генчо Петков, който чрез своите снимки може би засича интересна аномалия, дано да, ако е такава, дано да бъде в много ранен етап, така че да може да се подкрепи, да се коригира каквото и да е в този паметник, който е ключов за, не само за Търново, но ключов и за цяла България.